Много съм се чудила как Мария Петрова е станала успешна и изкарва близо 10 000 на месец. Това беше въпроса, който ме гонеше години наред. Защо едни хора са успешни, а другите седят и се задоволяват с малкото, вечните празни джобове, вечните финансови проблеми. Тя е тръгнала от една проста шивачка. Живее живота на мечтите си. Истината е, че когато се срещнеш с успешни хора, те могат да ти кажат как са го направили. И възможността, избора е само твой, дали ще чуеш това, което ти казват и дали ще го приложиш. Защото да си успешен, щастлив и да правиш това, което искаш в този живот, се оказва, че е много по-трудно, отколкото ние си мислим. Не е нужно да се задоволяваш с вечната умора, вечните паника атаки, вечните финансови проблеми и да се чувстваш, че живееш в един затвор. Защото щом е там, тия успешни хора могат, значи и ти можеш. И тук не говорим дали взима определени пари или кара нови коли или така нататък. Просто е свободна да прави където и каквото си иска. Петрова, къде се намираш в момента? У Кнежа. У Кнежа. Вторник ли сме днес? Ти дори нямаш представа кой ден е. Дори не знам кой ден е. Тя е свободна да прави където и каквото си иска и не ме разбирате погрешно. Сцепва се задника от работа. Обаче, знаете ли каква е разликата? Че нашата работа може да я правим от всяка точка, където ние се намираме, защото бизнеса ми е в джоба. И парите са в джоба. Да, всичко е в джоба. Така че... Откъде тръгна? От нищото, от под нулата даже. Когато човек силно вярва, че може и заслужава повече, търси възможности, за да го постигне това нещо. И точно това направих. Потърсих възможност, намерих. И аз ти откраднах знанията и уме. Много съм хитра. Откраднах всичко, каквото знае, аз си го приложих. Пък тя давала 1000 лева за менторски, за чудеси, за Юли Тонкиновци, за Боян Москови, за всякакви. А ние в нейния екип просто взимаме всичко на готово. Това е шано схемата, която мога да направиш и ти. 3 жени се могат да станат дясната, лявата ръка на Мария Петрова. И в рамките на 3-6 месеца да отвоиш, да отроиш това, което най-вероятно в момента взимаш. Нали така? Да, ма няма да е лесно. Никой не ви обещава лесен път. Обаче, по-лесно ли е да ходиш на работа 10 часа на ден? И да имаш шеф, и да нямаш време, и да нямаш свободата си. В момента сме в един парк. Много е хубаво. Птички пеят, водичка шумоли. Как се казва това? Жълъчета падат. И ние сме спокойни и работим от тук, защото имаме тая прекрасна възможност. Така че заслужава си човек да опита поне. Дали е неговото или не, това времето ще покаже. Да. Коментирай видеото и ние ще се свържем с теб, за да видим дали можем да ти бъдем полезни с нещо и дали бихме решили някакви твои казуси, които имаш. Защото ние не можем да сме полезни на всички, няма как да работим с всички, но пак тези, които искат, успяват.